Здравейте, деца! Аз съм Филип от Бричка. Знаете ли какво е бричка? Предаване за автомобили. Можете ли си представите, че аз съм карал всичките автомобили на света? Тези, които познавате и тези, които не познавате. Но това не е важно. Важно е, че трябва да гледате видеята в днешния час, за да може да се научите да се движите безопасно в градски условия. Така че да може да учите и тези около вас, даже да правите забележка и на вашите. Ай, гледайте видеото. Здравей, Чичи Бричи! Мама каза, че днес ти ще ме водиш на училище. Да, Дамянче, днес си с мен. Готова ли си за училище? Да, разбира се. Я каква голяма раница имаш? Да, искаш ли да я поносиш? Айде, давай ми я, че закъсняхме за училище. Айде да пресичаме. Няма коли, да не закъснеем. Ама на мен мама ми е казала, че винаги се пресича на зелен светофар, дори да няма коли. Да, права си. Трябва да изчакаме, защото е опасно. Ей, леко става топка. Минават коли, ще стане некоя беля. Дамянче, ти нали знаеш, че като си играете с топка навън, не трябва да гониш топката по улиците? Аз нищо не гоня по улицата, нали? Там минават коли. А ти защо ходиш по улицата? Да, права си, дай ръка. И ти трябва да внимаваш, Чичо, че си голям. Айде и да слушаш в час. Добре. Или ще ме вземеш от училище? Да. Яко, хайде до после. Хайде. Здравей, Дамяна. Здравей. Как ми научиш? Супер. На къде отиваме? Еми към колата. С коя кола си? С твоята любима. С синята ли? Да. Яко. Яко, а? А ти знаеш ли как казват на пешеходната пътека? Знам, пешеходна пътека. Не. А как? Зебра. А знаеш ли, че когато пресичаш на тази зебра, задължително автомобилите трябва да са спрели и шофьора трябва да си сигурна, че те е видял? А аз как да знам, че шофьорът ме е видял? Ами много лесно, ще ги гледаш в очите, ей така. Добре, вече знам. Ти знаеш ли, че сега отиваме в парка да си играеш с твоите приятели? Да, а ти взел ли си ми колелото? Всичко съм ти взел. Ехе, и колелото, и кънките, и тротинетката. Даже и този скутер съм ти взел. Това не е скутер, това е ховерборд. Скутер казваме на тротинетката. Ехе, пак се правиш на умна. Айде качи се в колата и да тръгваме. А ти като пораснеш, ще изкараш ли книжка? Много ясно и ще съм много добра шофьорка. Най-важното. Кое е първото нещо, което трябва да направиш, когато влезеш в колата? Да се седна в детското столче и да си закопчая колана. А сега закопча ли се? Да. Браво, може да тръгваме вече.